Те питам нещо. Опа, чакай да седна. Как да намериме твоя син? А? В Австрия? Да, той не е добре човек. Ти си с 20 султа, така ли? Да. А? Да, нали? А на дело викат ли те? Ходиш ли на мерка? Те са на кумец отпуска са. Не те викат на дело, не те викат. А? Не можеш да отидеш сам. Това е неприятно. А свързаха ли се с твоите близки, като те докараха, приятели? Уведомиха ли твои близки? А? Никога не са уведомили. Разбрах по документите, че имаш 200 лева гаранция. 200 лева гаранция и не си имал пари да внесеш. И те затова сте задържали, така ли? А защо не си обжалвал тази гаранция? Не си психически добре, да можеш това да свършиш, нали? Да. Така ли? Много е неприятно. Какво ще правиш сега? Стоиш по цял ден? Мизерстваш? Да. Неприятно, нали? Да. Как мислиш да се оправиш от този проблем? Адвокат имаш ли? Нямаш адвокат. А не ти ли е назначен? Никой не ти е назначен. Така те разбирам, не? Ама, чакай малко. Не ти ли назначиха служебен защитник? Не са ти назначили служебен. Много неприятно. Колко време си тука? 2 месеца. Болницата също стоя. Да. С една дума, ако умреш тук да... Да. И готово, нали? Да. По-добре така, да умреш тук и готово. Човешкият живот не струва като гледам нищо тук, а? Не ми прав съм, така е. Какво да се направи за тебе? Нищо. Нищо не може да се направи. Как да се свържеме с твоите близки? Аз как мога да се свържа? Да кажа на моя адвокат да се свържи с твоите близки. Искаш ли така да направя? Но как? Не може да се свържите. Адрес не знаеш нещо, адрес? Ма не, той... Имаш ли къде да живееш? Жилище имаш ли? Имаш. Значи твоя живот го оцениха на 200 лева. Да, прав си. На 200 лева го оцениха твоя живот и те държат тук толкова дълго време, защото не си имал да платиш 200 лева, така ли? Да, прав си. Аз не виждам къде са 200 лева, къде е подписка, но като вижда, че си в това състояние. Ти къде получи инсулта? Тук ли? Тук. От притеснение? А втория инсулт къде го получи? Първият инсулт къде получи, защото 2 имаш. И двата и тук ги получаваш. И двата инсулта получаваш тук, така ли? Да. И не те пускат.